Не от нас, а от нас. Тук има малко интрига. Той е добри клиенти се не. Набримчва се. Бръм, бръм. Добри клиенти се не гъва. Да. Внимание! Много публика, бе. Няма места. Не. 10 000 се събраха на Кулдрума да гледат матч от Омниум. Бати, ти гледал ли си матча Омниум? Не. Не? Не. Пропуснал си събитието на века. А мачете във вестниците, нали? Ти кажа, не съм изсрещнал ли вече. Нали сещаш между Боян Коцев и Ленчо Христов? Да. Смян графика и гибели на всичките, на почти всичките дисциплини, това Дамян. Да. Това се май в национал. Това първи е много едър, бе. Започнато му е палата. Внимание! Тук какво правиме точно? Класираме ли ги? Ще ги биете ли то отбора? Вие нарочно сега, за да видите времето, направихте дефект, нали? Много силни Бургас, бе. Матони сега в тази серия. Ще видим ли оспорвана борба? Кой е Ангел? Да, сега трябва да спринтират. Хайде, Ангеле, давай. Ангел 83, така ли? Заглушване! Ето, браво, ма. Много далече се скачат, бе. Ето какво? Втория го пусна. Това беше, нали? Това беше, скука. Браво. Уча да караш, ще станеш супер хитра лисица. Защото какво? Ще станеш супер хитра лисица и ще скачаш по виражи и ще ги мачкаш. Еми знам. Защото само имаш 200 метра да ги бягаш и качваш се, лъжиш го това да отиде пред тебе, ходиш му отзад, псуваш го на майка и след това айде! Първа. Не ти ли се карат? Що? Караме се. Всичко... Кой ти каза, че ще караш такова? Ти ми го каза. А не бе, аз мислех, че някой след това го е потвърдил някакъв големец. А чак сега те ще финишират, защото не изглежда така. Да. Бат се носят до скорезница. Те му казаха по-бързо да тръгне да не падне. Те му даде спринт. Нали не мога го изпреварят? Какво? Това е драмата. И това е план, де? Те мътат и по-късно. Това е дело, бе. Точно. Там на това се откъсне. На това дядо. Отива да ще колко за времето. Между 30 и 20. И печели. И стават първи.
Кой? Ама няма да му дадат. Те от собствено бъдеш. Айде, Яко! Яко! Дали ще успея, а? Не. Мене добре, че много ми харесва как карат. Его е, виж 73. А? Практически го даваш, колко се бордите като мен. Запишат. Яко! Това ли? Не дала. Ходи отпред, Тони, айде. А? От кои дисциплини ги събра? Чети. Всички заедно. Тя ги има. Трето. Нямаше някакво първо място, бе. Първо има писта. Знаеш, подреждаш ги, нали? А, така. Ти фалшификация. Вземи една купа, бани. Айде, купата имаше и още една искаш ли? Е, тук. Я виж. Дай, пума. Ой, медалчета. Ще за спомен. Това ще разберете. Много е, това апарат. Ти пратиш видео после. Ангеле капитан. Мечката. Най-големият турист ли? Кошница. Чакай малко. Ще деца два медала на Митко Зайци. Нали го му дайте един сребърен? Няма да го отбив.